Представяме новите Angry Birds смачковци. Изстреляй ги в играта. Стискай, мачкай, разтягай и размазвай. Гръбни ги и стискай здраво. Събери всички от любимите ти герои. Разтегляй, мачкай, стреляй. Angry Birds смачковци. Сега и смачковци с любимите ти супергерои. Стискай, мачкай, разтягай и размазвай. Събери всички смачковци, 12 любими супергерои. Само Chipotoys.